Намираме се на Женевското езеро или по-точно в лодка, която се води градски транспорт на Женева, включен в градската карта, която ни е безплатна от държавата, тъй като сме оценили в хотел в Женева. Лодките имат 4 линии, първа, втора, трета и четвърта, като ние сме в четвъртата, червената линия, която стига до порт Нойер. Добре. И ще посетим парк Ла Гранде, най-големия парк на Женева. Много е удобно, защото четирите линии обхващат всъщност различни точки от цялото езеро и различни точки от града по-точно. И е много удобно, така че препоръчваме. В лодката е изключително чисто, 5-10 минути всяко придвижване и е много приятно, има климатик, така че когато е зима може леко да